кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Клубът за театрално изкуство «Млад творец» ще бъде насочен към учениците, които имат творчески заложби и искат да развиват своята личност в тази насока. Освен това, клубът ще цели да бъде в полза на учениците в часовете им по литература и представленията, които ще се разиграват, ще бъдат избрани именно от учебниците. Повече за предназначението на клуба, журито и специалният гост, който също ще помага в реализацията му, разговаряхме с Силвия Николова. Отскоро решихме да създадем един клуб, който да се занимава с театрално изкуство, драма, тъй като при преподаването, основно аз преподавам български език и литература, има произведения, които трудно може да се разберат от учениците и по този начин смятам, че ще активираме желанието, мисленето на учениците. Та така се зароди идеята за създаване на този клуб. Ние, учителите, ще им бъдем като ментори, а те ще се занимават изцяло с всичко. Музикално оформление, както казах, декор, облекло, сценарии и така нататък. Кастинга вече започна. Има ли желащи? Да, започнаха да се записват ученици. Кастинга започна вече 3-4 дни на активен статуса. Ще продължи до 30 октомври. Мога да спомена, че в журито ще бъдем аз, госпожа Полина Чепилова, която е преподавател по български език и литература, госпожа Румяна Томова, която също е преподавател по български език и литература, и един гост, който е така добре познат на цялата, смятам, българска общественост, който е родом от Сандански, господин Иван Юруков, който е актьор и режисьор. Той ще помогне в трудният избор. Казахте, че една от основните идеи на клуба е именно произведенията, които се изучават по литература, да достигат по по-лесен начин до учениците. Имате ли обаче вече идея, кои ще бъдат първите реализирани такива? Ами все още нямам идея, тъй като когато подберем подходящия брой ученици, смятам с тях да обсъдим това нещо, за да им бъде интересно, докато се разиграва цялата пиеса, било то комедия, трагедия, каквото те изберат, ще подберем подходящото произведение и ще се изиграе, предполагам, първо пред публика, която е учители в гимназията. И след това вече смятаме да го популяризираме. Има ли възрастови ограничения? За кои ученици е подходящ клуба? Ами за всички ученици от 8 до 12 клас може да заповядат. Както казахме, вече има желаещи. Започна да има така доста интерес. Надявам се да се запишат доста ученици, за да подберем най-подходящите. Дейностите в клуба няма да са насочени само към участниците в представленията. Именно за това се набират не само актьори, режисьори и сценаристи, а още и фотографи, декоратори, отговорници, костюми и музикално оформление. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.